Да. Ах, каква красива полянка. Имаме много работа. Къде сме? Макичата са мензокачета. Ма ето го. Има и лалемцето. Ма купиче това, бе. Първото, трети. Не, бе. Как да? Абе, кукичета, Малисо. Абе, кукичета. Ето Мартиничка, виж каква хубава. Ма я виж какви хубави вземелишки. Лисо, искам кола. Кола? Не. Ти си за кола, ти си консумал. Не искаш, аз имам кола. Чакай, бабка. Знам, няма да дойде. Где така? Стари пухкави, къде ли? Остават ми да работя 3 недели, има много работа, деца. Ама какви 3 недели? Как? А да не сте полудели? Ама ти, Дуркичка, няма да гласуваш самичка. Да, няма да мога да свърша самичка, за това ще ми помогнете вие. Ти, Мецо, ти, Лисо и ти, Вълчо, след мен към моята къщичка. Те трябва да ми помогнат да си направя всички мартенички за децата в цяла България. Да ти След мен към моята къщичка. Може, да. Не те посеща. Няма, ще правим. Те за какво трябва да правят? Да ми помагат да плетем, да правим мартенички. Какво се наговарят тези животни, хич не ми? Да помагаме кой с каквото може. Я тук да ви видя. Всичко ще бъде наред. Аз ще донеса мед. Няма и да ядем. Мед. Не. Мед, не. Значи, Мецо, ти ще донесеш дърва. Вълчо, ти ще свариш чорба. Лисо, ти ще ме си пита. Аз ще готвя това. Така. Имам си гърне. Добре. Имам си лъжица. И може малко деца. Така. Защо ли, деца, вие да не мислите, че мартениците бързо се правят? Ох, толкова много. Ето, това не е довършено. И това не е довършено. Докато всички отиват към дома на баба Марта, нека да се изпеем песента за баба Марта. Thank you.